Преди няколко дни празнувахме рождения ден на мъжа ми. Беше много емоционално, много хора ни поздравиха, писаха, обадиха ни се по телефона. Благодаря ви, скъпи приятели, за вниманието и уважението. И независимо от различните пожелания, всичките от хубави по-хубави, имаше едно общо пожелание и то беше за здраве. Всички ние, особено по празниците, на първо място си пожелаваме здраве. Но дали си даваш сметка или не, здравето ни ти е даденост и ако не правиш всеки ден по нещо мъничко, за да си поддържаш тялото, емоциите и хормоните в норма, рано или късно се стига до лекарския кабинет. Вчера за пореден път останах приятно изненадана и изключително благодарна на фирма Aquasource, която ни предостави прекрасни продукти на промоционални цени, отново съобразени абсолютно точно с променливото време, настинките и сезонните вируси. Знаеш, преди няколко дни беше около 30 градуса, после стана към 10-12 градуса. Това е шок за тялото. Така че ти препоръчвам триъгълника на здравето, Колактив 3 зелена енергия и есенциални масни киселини. Те са в чудесни промо пакети за всички хора, които си имат собствен потребителски номер. И трите супер храни подкрепят имунната система, премахват възпаленията в тялото и му помагат да се справя с болестите, пълни са с витамини, подходящи са за бебета, деца, бременни, кърмачки, хора на всякаква възраст. Ако някой не знае как да ги употребява, винаги може да ме попита. Аз си взимам всеки ден по 2-3 капсулки коластра, 5-6 капсулки органични водорасли и между 30-40 капки течно злато. В момента, освен това, си добавяме и по 2-3 капсулки куркума комплекс, защото тя така е в подкрепа на ставите и мускулите, има общо укрепващо противовъзпалително действие и много добре се отразява и на метаболизма. Също така с куркумата, коластрата, есенциалните масни киселини и 2 лъжички мед можеш да си направиш чудесна смес при зачервено гърло и така нататък. Сега няма да изпадам в подробности. Действието на супер храните е много щадящо. Те нямат странични ефекти и се усвояват на 100% от тялото, защото са храна и просто запълват дефицитите ни от витамини и минерали. А на въпроса, ако някой си го задава, защо да приемаш супер храни, като си здрав, отговорът е много прост. Няма съвременен човек, който да е в идеално здраве. Всеки човек има отклонения от здравето си, на които поради невежество или незнание не обръща внимание, или пък знае, че има проблеми, но предпочита така да си приема лекарствата, защото смята, че са по-евтини или пък, че ще го излекуват. Но в повечето случаи изобщо не става така. Започнеш ли да приемаш хапчета за нещо, те стават част от живота ти, приемаш ги за нещо нормално. Дори не те интересуват страничните им ефекти и продължаваш да си ги купуваш докато си жив. Как те постепенно увреждат органите и тъканите е съвсем друга тема. Всичко е въпрос на избор и на приоритети. Аз ще продължавам да споделям за ползите от суперхраните, ще продължавам да споделям за възможностите за допълнителни доходи, защото масово хората се нуждаят от здраве и пари. А ако има такива, които са здрави и имат пари, те пък нямат свободно време. Ако те интересува как можеш да имаш и трите, ми пиши или ми се убеди. А ако вече знаеш какво искаш, просто последвай линка под видеото. Благодаря на всички, които се абонират за канала ми и споделят видеята.
Така те могат да имат по-голяма и широка публика и могат да променят живота на много хора към по-добро. Аз искрено вярвам в това. Благодаря ви още веднъж. Прекрасен ден и до скоро!